Ами ние това лято ще си тръгнем ли от тук изобщо? Хората не могат да останат с неосвежени домове. И за да ви покажем как най-лесно може да се боядисате дома, ще ви покажем метода сам вкъщи. Значи първо основно правило – социално дистанцираш водата. Или както баща ми казва, няма мрънкане, ремонта ще си стане. А ти сега, ела малко тук да произолираш с това нещо, като аз обясня на хората много важно нещо. Сега хора, следвайте нашата Facebook страница. Там ще ви зададем въпроси и ще има какво? Награди. Защото кое е важното в живота? Да ви е леко. Моя млеко. Не го можем. А дай ние се фаним да боядисаме, че отиде цял ден. Вземи ми сега мечето. Я го изтискай. Добре, не мога. Добре, че баща ти ми даде 20 грана. Добре, остави го това. Остави го това. Вземи опред твоята боя. Вземи опред боята да ни каже. А ние си почваме. С боядисването. Оле, 15-7 се казахме за по-времето. Оле, ужас, майко. Става ремонтчета, а? Айде, вкарвай! Вкарвай вече!